Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, скъпи приятели, с най-новия епизод на Реално за емоциите с нас Мартин Илихрен. А днешният ни гост се занимава ексклюзивно с наеми. Мария Димитрова, менеджер на отдел наеми. Здравей! Здравейте, радвам се да гостувам тук. И аз се радвам, че отделяш време да седнем и да поговорим. Това ще бъде така един подкаст, който ще влезе надълбоко в наемите и то в един пазар, в който така е малко пиратски. Като Джунгла. Е на джунгла, да. Специфично наемите в София. Като ние всички знаем, че Софийския пазар е най-голям, грубо ние като гледаме, като цяло пазара в София е над 50% от цялата държава. Така че тук сега вече фащане едно много голямо парче наемите, където много брокери лекичко така се опитват да избягат от него и да се насочат към продажи, обаче наемите е важен сектор. Така че преди да започнем с новото въпроси, представи се в няколко минути. Всъщност аз се занимавам от 7 години, стартирам 8-та си в наемните взаимоотношения, като специализирам тясно и единствено само наеми. Пробвала съм покупко-продажби 2 пъти. Един път във Варна, откъдето стартирах, един път в София, но много бързо усетих, че това не е моето, категорично, и че си имам страст и наемите са това, което искам да правя. Нещо, което много важно ти каза, е, че много хора се прехвърлят от наемите в продажбите. И доста често хората смятат, брокерите, колегите, че големите пари са в продажбите, обаче всъщност да работиш наеми е много отговорно. Отговорно е, защото това е входа на всеки потребител в нашия пазар. Повечето млади хора наемат първо жилище, повечето възрастни хора отдават наследствен имот, просто искат да го задържат, не желаят да продават. И това е лицето, което всъщност клиента вижда, когато се сблъсква с брокер. И оттам вече психологическите индукция, дедукция. Този от наеми е мошенник, всички брокери са мошенници и съответно брокера продажби също е мошенник. Ние го виждаме това нещо и ти абсолютно правилно го каза, защото в повече случаи един млад човек започва с наем. Примерно той се премества в един град, все още не е ориентиран каква е ситуацията, какво има там, кои са кварталите, къде ще работи, какво ще прави. Първият си досек с брокер много често е през наемите. И сега всички се знаят, той е на такова неписано правило или просто то си е нещо, което брокерите в София се знаят, че при наемите нещата са така доста странни. Доста фалшиви обяви има, доста нелоялна конкуренция и много играчи на пазара, които се опитват по някакъв начин да работят по един много странен. Sample complete. Ready to continue?